Здравейте! Каним ви на кратка виртуална разходка, за да разгледаме заедно мобилното приложение BeAssist, разработено специално за клиенти на Булстрат Живот Vienna Insurance Group с застраховка здравна грижа. BeAssist ще ви спести ценно време, защото ще ви помага да си записвате лесно часове за прегледи и ще ви напомня за тях. Ще пази полезна информация за застраховката ви, бързо ще прави различни справки и ще ви предлага нови екстри с всеки апдейт. Ще бъде денонощно на ваше разположение. Единственото, от което се нуждаете, е достъп до интернет. Къде можете да откриете BeAssist? Най-актуалната версия на приложението е винаги в Play Store или App Store, откъдето можете лесно да я свалите и инсталирате на мобилното си устройство. За да започнете да използвате приложението, впишете идентификационния номер от картата си за застраховка здравна грижа, ЕГН, телефон, имейл и парола. Първоначалната ви парола е вашето ЕГН. По всяко време можете да я смените с друга. След натискането на бутона Вход на екрана, виждате основното меню с всички отделни секции на приложението. От тази секция само с няколко бързи стъпки можете да си запишете час за преглед. Тя ви предлага лесен достъп до голям брой лечебни заведения в цялата страна. В заявени услуги ще намерите информация за предстоящите ви часове за преглед. Ако желаете, BeAssist може да ви подсеща за всеки от тях. От тази секция бързо и лесно можете да изпращате документи за потвърждение на високо специализирани изследвания. Можете да снимате и изпратите няколко документа с едно запитване. Ако искате да си припомните какво включва вашата застраховка, просто прегледайте информацията за застрахователното покритие. Какви услуги сте ползвали наскоро? Няма нужда да помните и това. В тази секция ще откриете пълната информация за всичко в подробности. В документите на BeAssist в компактен вид за ползване и справки ще намерите бланки и документи, свързани с застраховката ви здравна грижа. В секция Администриране на карти можете по всяко време да променяте персонална информация, а също и да добавяте други застраховани членове от семейството под 18 години. Сигурни сме, че това ще улесни и вас, и вашите близки. В архив можете да направите лесно и бързо справка за застрахователните ви претенции и ползваните услуги за 3 години назад. В тази последна секция ще откриете отговорите на всички често задавани въпроси, свързани с приложението, както и нашите контакти за връзка. А сега нека продължим разходката си и с самите секции. Записване на час за преглед. Вече няма нужда да звъните, да диктувате или да търсите уединено място, за да споделите здравословното си състояние по телефона. Необходимо е само да изберете в кой град искате да се прегледате, датата и часовия диапазон, в които имате възможност да посетите лекар. Важно е да опишете симптомите си, за да сме сигурни, че медицинските ни координатори ще намерят най-доброто решение за вас. Заявени услуги. Тази секция съхранява информация за изпратените от вас заявки за преглед. Тук получавате и отговор от медицинските ни координатори, а след съгласието ви, BeAssist подрежда потвърдените часове за преглед по време така, че веднага да можете да откриете информация за тях. Приложението ви дава възможност директно да запишете часовете в календара на мобилното си устройство, за да получите напомняне, когато прегледът наближи. Потвърждаване на покритие за високо специализирано изследване. BeAssist осигурява възможност бързо и лесно да изпратите всички необходими документи, за да поискате потвърждение за предстоящо високо специализирано изследване, назначено от лекар. Използвайте камерата на телефона си, за да снимате и прикачите в писмо и само с едно натискане на бутона ни ги изпратете, за да ги разгледаме. Отговорът ни ще получите на предоставения от вас имейл. При необходимост, с едно запитване можете да снимате и изпратите не един, а няколко документа. Информация за застрахователното покритие. Тук имате постоянен достъп до цялата информация за индивидуалното ви застрахователно покритие 24 часа в денонощието и 7 дни в седмицата. Информация за застрахователни претенции.
BeAssist съхранява актуална информация за ползваните от вас услуги, разделена по опции, абонаментни услуги и възстановяване на разходи. Документи. Тук са събрани документи и бланки, които могат да ви бъдат полезни при завеждане на застрахователна претенция или ползването на услугите, покрити от застраховката ви. С едно натискане избирате и препращате избраните документи на имейла си, където ще ги получите като активни линкове за сваляне от сайта на Булстрат Живот Виена Иншуранс Груп. Администриране на карти. При промяна на имейл адрес, телефонен номер или парола, можете да ги актуализирате лесно чрез ето тези полета в първата половина на екрана. Във втората половина можете да добавите застраховано лице от семейството, което е под 18 години, и по този начин да използвате приложението в пълната му функционалност както за себе си, така и за децата си. В архив се пази хронологията на ползваните от вас услуги за цели 3 години назад, отново разделени по опции, абонаментни услуги и възстановяване на разходи. Помощ. Тук са отговорите на най-често задаваните въпроси, свързани както с приложението, така и с застраховката ви здравна грижа. В тази секция лесно ще намерите контактите ни, адресите на офисите ни и актуална информация за мрежата ни от лечебни заведения, стоматологични клиники и оптики. Имате възможност да се свържете с нас, да ни пишете или да ни дадете обратна връзка за приложението и за качеството на услугите ни. Ще се радваме да споделите мнението си. Благодарим ви, че се разходихте с нас.